До края на календарната година за ЦСКА предстояха срещи както в ФБ Лига, така и в турнира за Купата на България. Началото на месец ноември беше поставено с победа. Възможност за Иван Тасев. Бързо се върна Лясков. Успя да си отнеме чисто топката. Крилото на Пирин остава да лежи на тревата. Наказанието може да бъде по-сериозно. Тук говорим за червен картон. За Ангел Лясков. Ето и тук на да се случи. Благослав Пенев може би отново ще има претенции към арбитрите. Да, червен картон за Ангел Лясков, 23-та минута. Центрирането на Цонев, удар и топката в мрежата. Венцислав Дангюзов открива резултата за Пирин. 1-0 за Орлетата. След отличното центриране на Радослав Цонев. Няма кой знае какви варианти за централния нападател на Пирин, но каквото трябваше да бъде свършено, стана в първото полувреме. Сега обаче Ивайло Чочев отново е герой за ЦСКА 1948. Отново бе забравен от защитата на Пирин. Изобщо не погледна къде се намира Ивайло Чочев. Той постепенно минаваше в по-добра позиция от него и в крайна сметка се възползва от перфектното центриране на Реян Даскалов. Крис Моленски, Радослав Цонев обаче го затвори, за да дойде Китан Василев да отнеме топката. Бързо обаче тя отново е притежание на домакините. Георги Русев, хубав рейд на Русев. Ще отвори ли позиция за удар? Русев подава на спорта на новинята. Ерике Рафаел, 2-1 за ЦСКА 1948. Жонтира на Радослав Пенев в тази среща. Се казва Ерике Рафаел. Ето го Георги Русев, как мина през трима. Много хубаво двойно подаване с Алекс Колев. Паса бе перфектен, за да завари Ерике Рафаел на празна врата, който да отбележи за 2-1. Нито един футболист в зелено не успя да спре Георги Русев в този рейд. Прекалено лесно може би бе оставена отбраната на Пирин просто да гледа отблизо. След успеха на Пирин беше време и за визита на хегемона в българския футбол – Лудогорец. А драмата в Разград беше на лице. Така е откуда натално все пак пуща към Сисиньо. Текпете и на Реси. Разполучили двойното подаване. Текпете в сблъсък с Джонатан Перейра. Изправи се Текпете. Успя и да стреля. И още веднъж може да го направи Текпете. А тук вече при второто изпълнение на Бърнар Текпете. Топката попада във вратата на Даниел Наумов. Минутата е 76-та. Бърнар Текпете пък успява да се разпише за 8-ми път в шампионатен двубой през настоящия сезон. Много шансове за Октавио също за изява с топка в крака до този момент със сигурност на силните му качества, когато може да се надиграва един на един с опоненти или да търси завършващия изстрел. Радослав Кирилов. Технично изпълнение от Радослав Кирилов, което се превръща в изключително красиво попадение в 83-та минута. ЦСКА 1948 успява да изравни резултата, а това, което Радослав Кирилов стори, в действителност е изумително. Много типично за Радослав Кирилов изпълнение, в което той търси далечния ъгъл на противниковата врата, само че в конкретния случай Радослав Кирилов заложи на техниката, не толкова на силата. До края на годината ЦСКА изигра и два мача в турнира за Купата на България. Тях безпроблемно бяха надиграни първо Севлиево, а след това и Берое.
веднага рефлектира. И той е аут за днешния двубой. Сега нова възможност за ЦСКА 1948 и ето го първия гол в срещата. А няма да ви изненадам, че гол майстор е именно Ивайло Чочев. Решението все пак е за засада, така че на домакините им се разминава. Атаката за червените продължава този път от дясно центриране. Нова възможност за ЦСКА 1948 и този път няма грешка. Евгений Сердюк, ако не се лъжа, успява да открие резултата в 53-та минута. Тима на Любослав Пенев удря рано. Нарушение срещу Охене, бързо изпълнение, което намира Александър Колев. Решава да стреля и в този момент Алекс Колев решава двубоя. 2-0 за ЦСКА 1948 в третата минута на минималното добавено време и слагат точка на спора днес. И така, ЦСКА завърши 2022 година с стил класа. В отлична позиция да атакува челните места в ФБ Лига и класирал се на четвърт финал в турнира за Купата на България.